Както казах вече, те не са се познавали, осъществили са контакт на улицата буквално, след което поне към данните, с които разполагаме в момента, е имало някаква оговорка за най-общо казвам сексуален контакт от едната страна. Придвижали са се до място, където е извършено престъплението и жертвата е умъртвена чрез удари с кол, буквално по главата.